Може ли за закона на Харди Вайнберг? Може. Този закон казва кога и как гените в една популация остават същите, от поколение на поколение. Ако нищо не се променя в популацията, тогава и честотата на гените не се променя. Представи си следното нещо. Имаме един ген с два варианта, т.е. два алела. А голямо е доминантен, А малко е рецесивен алел. Възможните разновидности тогава са следните. Две големи ата, голямо и малко А или две малки ата. Сега за означенията в закона. С P означаваме честотата на доминантния алел. С Q честотата на рецесивният алел. И понеже други алели няма, в такъв случай P плюс Q се равнява на единица. Как се разпределят генотиповете? Генотиповете се разпределят така. Два доминантни алела е равно на P на втора. Доминантен и рецесивен е равно на 2 пъти P по Q и два рецесивни алела е равно на Q на втора. Това е като формула за вероятност. Ето и пример с числа. Да кажем, че имаме 60% от алелите да са доминантни. Тогава P е равно на 0,6. 40% са рецесивни. Тогава Q е равно на 0,4. И само за проверка 0,6 плюс 0,4 е равно на единица. Сега генотиповете. Две големи ата е равно на P на втора е равно на 0,36 е равно на 36%. Доминантен и рецесивен алел е равно на 2 пъти по P по Q е равно на 0,48, т.е. 48%. И два рецесивни алела е равно на Q на втора е равно на 0,16 или 16%. Ако съберем сбора от тези проценти, наистина ще получим 100%. Кога важи този закон? Закона важи само ако популацията е голяма, няма мутации, няма миграции, няма естествен отбор. Ако някой от тези неща се случи, тогава закона не важи, но ще имаме еволюция. Защо е важен закона? Помага да разберем дали една популация еволюира или не.